Мисля, че това е най-красивото място, което някога съм виждал. Мислиш? Виж наоколо. Това е със сигурност най-красивото място в града. Все пак красотата зависи от мнението на личността. А пък мнението зависи от фактори, които са различни при отделните хора. Ситуацията на събитието, опита на човека и това, което той е научил от околните. Така че мисля си е много уместна дума. Не мога да се съглася. Красотата си е точна и определена, но човек може да няма умението да я възприеме в някакви ситуации. Например, новородените различават красиво от грозно, още преди да им е обяснено какъв е стандарта. Добре, но по твоите твърдения всяко новородено може да различи красиво от грозно. Обаче също казваш, че не всеки човек има тази способност по принцип. Не става ли противоречие? Идеята е, че всяко бебе различава между това, което е очевидно хубаво и това, което е очевидно грозно. Но когато израства, поради външните фактори, които ти сега описа, това негово умение се изкривява. Така се получават и различните мнения. По-скоро с развитието си, личността открива предпочитанията си, които директно определят мнението му за красиво и грозно. Затова изкривяването му всъщност е разкриване на склонностите му. Окей, ама ако красотата зависеше единствено от предпочитанията на личността, то тогава понятието красиво е напълно безмислено, защото двама души не биха могли да се съгласят за значението му, понеже всеки от тях има различно развитие. Няма нужда, защото общо приетото значение на красиво е нещо, което радва сетивата. И всяко сетиво си има различен дразнител, който се влияе от трите основни фактора. Хубаво, но щом вземем това определение за вярно, веднага влизаме в противоречие, защото един и същи предмет може да предизвика коренно различни реакции при отделните личности. Следователно, за двама души красиво ще са две напълно различни неща, макар че използват един и същи начин да обяснят какво възприемат. Може, но все пак това е най-добрият начин да обясним красотата, защото така всички хора биха съгласни. Ако постоянно имаше конфликти за това, което е красиво и каквото не, никога нямаше да се направят всичките страхотни неща, които има и в света. Добре, но дали това хората са сплотени е по-важно от това да познават истината? Единствено и само ако сме сплотени, може да имаме здраво общество. Истински обединеното общество може да се постигне само с истина. Лъжата със сигурност ще го разделя. Не мога да се съглася. За сплотеното общество трябва да няма конфликти, защото те са това, което наистина разединяват хората. Добре, ама защо мислиш така? Защото такава е моята философия.